И здравейте по телевизионето, аз съм Гош. И в този епизод ще направя едно малко уточнение относно giveaway-ът, който ще правя, който ви обещах да направя. Значи аз казах, че ще го правя когато събера 40 абонати, но тъй като така малко бавно става, искам вече да ви ги раздам. Предполагам и вие искате да получите наградите. Така че за да ви е по-бързо на вас, да ви дойдат по-бързо нещото, ще направим giveaway, когато събера 35 абоната. В момента имам, мисля, че 32 или 33. Едно от двете. Та когато събера 30 абоната, тогава ще направим giveaway. Така, за да ми е по-лесно после да тега giveaway, защото не ми се връща от този клип. Защото вече хората, сигурно някои от тях не ми гледат вече канала, така че, за да се запишете пак ще трябва да се запишете за giveaway. Под този клип оставете един коментар, какъвто и да е. И трябва да сте се абонирали за мен задължително и да харесате клипа. Тогава ще го изтегля, когато съберем 35 абоната. Записвайте се, който иска не. Предполагам всички ще искате. Да, това беше този клип. Записвайте се, скоро ще тегля този giveaway, защото доста ми се иска да го изтегля. Предполагам и на вас. Така че аз бях Гош и до следващия път.